Изкуството на пластичната хирургија наистина измина многу дълъг път в последните години. С напредъка на технологиите, хирургичният процес стана по-малко инвазивен и възстановителният период по-кратък. Жените, а и мъжете на 21 век са големи късметли. Днес красотата изглежда по-възможна от всякога. Джак, днес в моето ново аз при нас ще дойде един мъж. Той е имал много трудности, все още преминава през тях и заслужава наистина рестарт в живота, но неговата история е малко по-късно. Да те питам, решават ли се напоследък и мъжете да правят естетични корекции по себе си? Да ви кажа, че преди, ако мъжете бяха 5% от пациентите, сега са горе-долу 15% в последните 2 години. Много се радвам за което, защото аз съм мъж, аз се грижа за себе си и ботокс си правя, филери правя и всичко правя. Да. Защото... Не ти личи изобщо? Ама това е целта винаги, да правиш всичко и да не се личи. Да. Идват много бизнесмени, идват хора от телевизия, идват актьори, идват хора, които трябва да пазят мимиката. И трябва просто да има един по-свеж, по-хубав младежки вид, да. Младежки вид, точно така. Най-много оперативни намеси са си трансплантация на коса и увеличаване на пениса. Никога не им стига. Те си искат още. Да ви кажа, че повечето от тях, те са в нормата. Да. Много рядко идва някой с сериозен проблем. Добре. Вие сте виновни, жени. Не. Аз никога не съм изразявала недоволство. Когато жена отиде при пластичен хирург, обикновено води някоя приятелка. Така идват най-често или сама? Мъжете как идват? Мъжете винаги един на скрито, никой да не ги види, че влизат. Повечето от тях, не всичките. Още го има това табу, че е мъж да се грижи за себе си. Обаче те ходят на тренировки, ходят на барбершоп, те се обличат добре, обаче на пластичен хирург не. Тайна. Нека да поканим днес Желязко и да видим какво можеш да направиш ти за него. Мечтая един ден да няма зависими от мен хора и съответно да изградя вече личния си живот, т.е. да бъде нещо приоритетно за мен. Здравейте, казвам се Желязко Желязков, на 43 години съм. Живея в Германия, близо до Дюселдорф, в един по-малък град Нойс се казва. Желязко, заповядай при нас. Много ми е приятно. На мен също. Здравей. Здравей, това е доктор Джак. Приятно ми. Заповядай. Как си? Добре съм, благодаря. Вие как сте? Добре сме. Разкажи ни за себе си, с твоята история. Реших да замина за Германия преди 5 години, да преустроя живота си, да направя нещо ново, със себе си, да намеря нова работа и изобщо всичко да се промени. Много от работите, които се случиха около мене, бяха свързани с пътувания, с намиране на нова работа, с нови познанства, социализиране, нещо, което е изключително трудно в държава като Германия. Но в един момент нещата се промениха драстично за мен. Сестра ми, която е с сериозно генетично заболяване, множествена склероза, се разболя. Доста така, т.е. по състоянието й се влоши доста. И всъщност аз взех решение да направя нещо с нея. Реших да я доведа при мен в Германия, да се погрижа за нея. Състоянието на сестра ми беше доста усложнено и в действителност двигателните й функции бяха засегнати поради естеството на заболяването. Всичко напредна много бързо и прогресира. Множествената склероза е заболяване на нервната система и по принцип поразява имунната система на човека, поразява нейните... се движи срещу нея, с една дума. И малко по малко всеки един орган или примерно всяка някаква част от тялото всъщност започва да отказва и това продиктува желанието ми да им помогна, защото тя вече все повече и повече не можеше да се грижи за дъщеря си пълноценно. Как се грижиха за нея в България? Ами по принцип положението на хората в неравностойно положение е доста деликатно тук. Те нямат необходимите условия да отиват от една точка до друга точка, нямат нормални здравни грижи. Отделно трябва да чакат на много места, трябва да попълват страшно много документи. С една дума, ситуацията е много сложна около тях. Отделно те живееха тя и нейната дъщеря живееха с баща ми, той пък се разболя от рак.
Той беше опериран и съответно, живейки те тримата, аз нямаше как, примерно, да живея някъде в другия край на Европа, да се чувствам добре, да ходя по почивки, а всъщност те да страдат. И смятах, че най-правилното нещо е да се погрижа и да им помогна. Като единствен здрав член от семейството, аз бях човекът, който трябваше да направи всичко това за тях, защото преди 2 години загубих майка ми. Тя си отиде също от рак. Всъщност състоянието на сестра ми от тогава започна да се влошава. И малко по малко просто аз реших, че моята цел е да им помогна и всъщност това се превърна и в моя мисия след това. Когато дойдох в Германия, аз започнах така малко по малко да ги интегрирам. Успях да издействам, да й помогна, нали, да започне ново лечение с добри специалисти, които са наистина светила в сферата. Започна да получава медикаменти, които по принцип тук са невъзможни да си ги позволи един човек, един нормален човек. Нали, като говорим за стотици хиляди евро. Тя вече започна психически да се чувства по-добре, започна да ходи на физиотерапия, започва да получава необходимите неща, които тук ги няма за тези хора. Всъщност се оказа един доста дълъг и сложен процес, особено за човек, който никога не е работил там. Но въпреки всичко успях да се преборя и с това. На мен силата ми е точно в това да се боря и го прилагам успешно. А детето? Детето и то е при нея. Всъщност тя през всичките тези години, през които е живяла с заболяването на майка си, тя наполовина се превърна в медицинска сестра и тя много помага действително за цялото това нещо, което е един, бих казал, доста неприятен процес и всъщност с една дума тя е лишена от детство. С език, как се справят там? Ами всъщност аз минавам под формата на преводач, ходя навсякъде с тях, лекари, лаборатории, изследвания, всичко, което зависи от мен го правя. Ходя с сестра ми на физиотерапия, правя упражнения с нея, независимо, че спортувам отделно, нали? Това също е някаква мотивация, нали? Така да те вижда такъв близък човек. Детето по същия начин, нали, така вижда някакъв мотиватор, вижда авторитет в мое лице, защото тя няма баща, всъщност те са зарязани още преди да се роди. Мое най-голямо постижение, аз считам точно това, че успях да дам възможност на сестра ми и на нейната дъщеря да живеят по-добър живот. Множествената склероза е заболяване, което изисква ежедневна, постоянна грижа от сутрин до вечер. Точно така. Как минава дните ти? Остава ли време нещо за себе си да правиш? Слава Богу, фитнесите работят денонощно там, така че мога да отида и в 12 часа през нощта на фитнес, което е бих казал, един отдушник за мен да изкарвам така негативната енергия. Не, че е проблем за мен да се грижа за близките ми, просто понякога човек иска време точно за себе си. Дългът към семейството наистина е на първо място и ти прави чест, че се грижиш по този начин, но как всичко това се отразява на теб и има ли, рефлектира ли въобще върху твоя живот? Рефлектира върху личния ми живот, т.е. аз нямам такъв. А и в действителност, ако трябва да говорим за това, когато става въпрос за такъв товар, нали, ако така можем да го наречем в моето ежедневие, никой не би се съгласил да бъде с човек, който има такива проблеми. Не мога да се възползвам от възможността да отида някъде за дълго време, да се видя с приятели за дълго време. Дори и сега пребиваването ми в страната е доста за кратко време. Съобразен с нейния график. Аз трябва да ти кажа, че когато говорихме с него по телефона, той ми каза, ама може ли да не е тогава, защото сестра ми има една процедура и ако го разместиме, ще стане много сложно. Точно така, да. Физическите промени настъпват рано или късно, когато има повече стрес по-бързо. Какво не харесваш в себе си и кажи ми какво според теб може да направим за теб? Ами аз дълго време съм страдал от това, че всъщност косата ми започна да оредява. През последните 2 години просто някак си не знам, просто се състарих изведнъж. Кожата ми се свлече, клепачите ми увиснаха и защо като се погледна в огледалото, аз виждам един изморен човек. В един момент аз, загубвайки младежкия си вид, осъзнах, че загубата на коса е едно от основните неща, които по принцип са причината за това. Опадането на косата е един много предизвикателен момент за мъжа. Това вече не е просто един факт, с който трябва да се примирим,
а просто един обратим процес. Хората ме смятат за някакъв много дистанциран, много, как да кажа, суров, строг. И в действителност това нещо е само плод на състоянието ми, на външното ми състояние. В действителност аз не съм такъв човек и бих искал да променя по някакъв начин това. Аз и моят екип 100% можем да го подобрим. Да, изглеждаш по-изморен, отколкото възрастта ти. Обаче аз не виждам това, което казваш, като строг, тежен човек. Очакванията, които искам да постигна, целта ми е да придобия някаква увереност, която по принцип би могла да ми помогне дори в намирането на нова работа. Това е едното. Дали ще е в намирането на нов партньор, това е другото. Всяко нещо се случва с време. Започнал съм от тялото, стигам до лицето и естествено коригирам и съзнанието. Джак, ще присаждаме коса. Първият въпрос е, когато косата тръгне да пада при един мъж, може ли да се спре или то си е заложено генетично? То си е генетично. На 99% от случаите. Затова винаги питаме за фамилна история. Да виждаме дали има някакъв дерматологичен проблем и така и така и така. Сега с COVID имаше случай с косопад, теложен ефлувиум се казва, който то се възстановява и само след 6 месеца. Ако изключим някакви други неща и знаем, че то е генетично, косопад обикновен, тогава почваме терапии. Има терапии, които с лекарства, които са за вкъщи, има и терапии, които може да се правят в клиниката. Това се прави само при пациентите, които сега им почва косопада или преди да завърши... Да загуби завинаги косата. За винаги косата. Точно така. Ако идва някой плешив мъж, да кажем сега, и иска да правим базотерапия, аз му отказвам, поради че само ще изхвърли пари. Като фоликула вече не е жив, няма как да го възстановиш. Казвали са, че именно заради тестостерона, даже има и много смешки такива, нали, че колкото ти е по-висок тестостерона, толкова косата не се задържа. Макар че май не е точно така. Не е точно така. То е хубаво да се каже, че така. Те си чувстват по-добре. По-мъжествени. По-мъжествени, да, ама не е така. На операция сега, каквото ще направим, идва сега пациента, присаждаме коса, тръгва от тук перфектно, сгъстена, хиляди фоликули, перфектна коса. Тази коса, новата, присадената, след месец и половина ще почва да пада. Новия фоликул с косъм, както се присади, ще падне косъм, ще расте нов косъм, обаче този процес, докато да стигне до нормална коса, ще мине между 3 до 6 месеца. И тогава е много тежък момент, защото всички мислят, че операцията е неуспешна. Ние го казваме 10 пъти, ще им пада коса. И на втория месец звънят, докторе, падат ми в космите. Все едно, че никога не са учили това нещо. Да. Тоест, ако някой ще се жени в юни месец и иска да има коса, трябва да се присади коса максимум до колета. Желязко има огромно желание да има тази коса. Нека да го поканим, за да чуе той от теб добрите новини. Искам сега да прегледам донора на Дизона, за да видим дали наистина ставаш за трансплантация на коса, за да ни дадем този ефект, който искаш. Добре, нека. Тоест, донорна на зона е от едното ухо до другото, тук назад. Обаче ще трябва да ви направим една трихоскопия. Това е прегледа, на който гледаме качеството на косъма и брой на фоликулите на квадратен сантиметр. Пак ще пазим същата форма, просто ще дойде малко по-надолу. Ще изглежда много по-плътно и особено тук. Да, гъстотата особено много ме вълнува. Точно. Нещото, което искам да видя един ден в огледалото е да се видя с коса, да мога да вляза в фризьорски салон и да си поискам прическа. Не виждам никакъв. А от брадата не може ли да се взима? Виж каква хубава брада има. Да, от брадата по принцип може да се взима тук горе-долу до 500 фоликула, обаче това го оставим като резервен вариант. Така ли? Първо взимаме от долната зона и ако наистина не ни стига, тогава взимаме от брада и от други места на тялото. Не просто го чувствам, аз наистина имам нужда от това. Един вид малко разнообразие от ежедневието и съответно нали, това да ми даде някакъв личен комфорт, нали, за да се почувствам и да знам, че мога да продължа напред. Аз лятото бях с операция и носих такава кърпа за глава, да се връзва. Бандана. Да, бандана. Точно. Как да кажа, с много коса ми се връщаш.
Сестра ми, която е с сериозно генетично заболяване, множествена склероза, се разболя. Всичко напредна много бързо и прогресира. Реших да я доведа при мен в Германия, да се погрижа за нея. Лаборатории, изследвания, всичко, което зависи от мен, го правя. Ходя с сестра ми на физиотерапия и всъщност това се превърна и в моя мисия след това. Преди всичко почваме с горна блефаропластика. Това е за да имаме повече време да се възстанови и да може да продължим с основната ни задача. Днес започваме с присаджането на косата. Ето и какви са етапите. Започваме с обръсване на главата на желязко. Накараме желязко да се набръчка. Така, не трябва да има ботокс. Трябва да се движи малко челото и така избираме хеарлайна, т.е. първата линия. Подчертаваме хеарлайна и тогава избираме как ще поставим фоликулите. Никога не правиме права линия, за да изглежда естествено. Т.е. правиме малко зигзаг. Започваме екстракцията на фоликули от донорната зона. Никога не искаме да вземем максималното. Първо, за да не оставим и оголени места на донорната зона. И второ, за да имаме и резервни фоликули. След взимането, обикновено пациента прави една малка почивка, може да хапне нещо, да ходи на туалетна и продължаваме на втората част, която е самото присаждане. Добре се чувствам, капвам, подкрепям се тук. Вече съм на прага на втората процедура, т.е. на продължението по-скоро на процедурата. Да. Вълнуваш ли се? Много. И ще вееш грива после. Със сигурност. По време на присаждането е много важно да спазваме естествената посока на растеж. Не трябва всички косми да са така разпределени. Трябва както са си естествени. Почва така, ветрилообразно. Винаги използваме и силните и слабите фоликули, защото така са потретени и в природата. Това е много пипкава работа. Не всеки доктор може да издържи 8 до 12 часа да прави едно и също. Трябва много внимание и прецизност от хирурга. Винаги се стараем да завършваме операцията в същия ден. Има колеги, които го правят на 2 дни. Обаче ние винаги предпочитаме всичко да става от сутрин до вечер. Без значение колко часа, трябва да завършваме в един ден. Това е по-хубаво за преживяване на самия фоликул. Не искаме да го пазим в хладилника или в някакъв разтвор до следващия ден. Готови сме. Забраняваме някакви неща. Без фитнес, без море, без слънце, без никакъв прах. Трябва да спазва всичко това, което ще му дадеме и така 100% ще има перфектната коса, за която мечтае. Как си? Като сказка ми изглеждаш на главата. Като сказка, като чебурашка и изобщо добре се чувствам. Ами подпряли са ме с превръзката, но се чувствам добре. Болеше ли? Ами честно казано не. А сега боли ли? В момента не, изобщо не усещам никаква болка. Обаче тук са ти сложили и от тук нагоре пак подуто. Някак си наистина все едно твоята глава е подута. Или може би това е нормално? Е, за да спира, по-скоро да не слиза от тока надолу. Как спа? Тая нощ спали въобще? Тази нощ съм спавал на трупчета, както се казва, с една кърпа на квадратче сгъната. Да. И тук на чила или? Да, идеята е тази част, ето тук тази част, която е да не се опира в леглото и всъщност съм спал на превръзката и на една кърпа и във въздуха. Колко всъщност фоликула ти имплантираха? Много са били? Ами първоначално аз се разбрах 4800, те се оказаха 5000. Ти ги брои един по един? Аз не, но те ги броиха много и направиха нещата както трябва. През цялото време съм се чувствал в сигурни ръце. Ето вече на следващия ден съм си вкъщи да изненадам част от семейството, да видим Мариана какво ще каже сестра ми. Ехо, как си? Ето, добре съм, красавица. Как да кажа, с много коса ми се връщаш. Я виж, какво ще кажеш. Пратих те в един вид, сега ми се връщаш в друго вид. Екипът каза, че ми е подготвил изненада и нямам търпение да разбера кого ще видя тук. Охо! Здравей! Здрасти, здрасти! Приятно ми е. И на мен също. Разбрах, че си преминал като мен през една процедура
Точно поради тази причина сега съм с шапка, защото разбрах, че ще грее слънце Да. и всъщност трябва да се пазя. Добре се грижи за себе си. Да поиграем малко. Been acting mighty strange. To me, it seems your attitude has changed. And suddenly. Добре! Стягам Това се. е. Изненадата, която ми подготвихте, беше наистина страхотна. Ивайло Захариев и неговото появяване са един знак за мен, нали, че съм подел правилната посока. Той ми даде много съвети. Аз лятото бях с операция и носих такава кърпа за глава, да се връзва. Бандана. Да, бандана Точно. беше, да. И много удобно. Вълнуваш се, такова великото преселение на народите малко. Ами да, обаче пък не съжалявам. Нещо, което всъщност аз съм искал винаги наистина се получи както трябва според мен. Хубавото при нас мъжете, че с малко и се получава ефект, а не че жените какви операции правят. Право. Страшно е това. Доста така земен човек. Според мен той наистина е един много готин тип. Няма за какво да го правиш. Да. Ако просто искаш за да изглеждаш добре, ако то не ти влияе на самочувствието, защото има пък мъже, които искат да са гола глава. Сега в професията особено е много важно, защото едно е един човек, който има коса, да му се махне за да изиграе човек без коса, друго е, когато нямаш да има нужда да ти се присажда. А особено в театъра е по-трудно. По-трудно, защото влизаш в един момент в типаж. Да си винаги този, който е оплешивелия чичко, примерно. А как се реши по принцип на такава стъпка? Мисълта, че явно съм загубил от косата си, ми действаше като леле, остарял съм. То беше, Сериозно ли да. имаше такива мисли? Да. Тоест как така вече на 30 и колко години бях тогава, 36, нали, как така сега да си присаждам коса, не съм ли още млад, а всъщност не съм. Това ми харесва, че реално приемаш нещо свое. Не си слагаш нещо изкуствено, нещо чуждо. За трети път го правиш това много добре. Той ми даде кураж и това наистина ме кара да се чувствам добре и че съм на правилния път. Това не има смисъл наистина така да се окуражавам в това. Благодаря ти много. Моля. Когато днес се видях в огледалото, видях един по-спокоен, по-уверен, бих казал, целеустремен човек. Максималният ефект на Желязко ще бъде след 6 месеца, но вече и сега е видим. А самочувствието му също има своето на власт. Ефекта, който се появи, бих казал, че надмина очакванията ми. В действителност аз имах огромни опасения, че това по някакъв начин би могло да кажем, примерно, като се погледна в огледалото, аз да не се харесам. След като изгледах толкова много видеа за неуспешни такива операции върху хора, нали, които са го предприели, в един момент се оказа, че аз наистина съм получил максимум от цялата процедура и смятам, че специалистите, които я приложиха върху мен, наистина се свършиха чудесно работата. След като приключи манипулацията, качих се на самолета без никакви притеснения. Изобщо, въпреки че имах малко така странен външен вид, изобщо хората ме видяха, може би един път в живота си и в края на краищата продължих по пътя си, прибрах се и съвсем по нормален начин си продължих моя начин на живот. Ежедневно установявам, че това е нещо, което е трябвало да направи. В действителност, всеки ден забелязвам ефекта във все по-добрия му вид. Защо не сме доволни с това, което ни е дала природата, след като можем и ние да помогнем? Сестра ме подкрепя и смята, че това, което съм предприел като инициатива за себе си, е наистина нещо много важно и ще се отрази по някакъв начин благотворно на моето мислене, на моята психика и някакси ще ме изкара от тази така наречена рутина, целият ми свят да се върти около тях. Превърнах се в глава на семейството скорострелно, защото те наистина нямаше на кого да разчитат тогава. Единственият човек съм аз. Носенето на такава отговорност не е лека задача, но като човек, който по принцип счита, че нещо такова с времето не бих искал да ми се случи на мен, да остана сам и да няма кой да се погрижи за мен, смятам, че направих правилната стъпка да им помогна. Усещам разлика в възприятието на хората върху мен, но не драстично върху тези, които ме познават добре, а по-скоро върху непознати.
особено тук в България, ми прави впечатление, че хората доста се вглеждат в това как изглежда някой, с какво е облечен или нещо от сорта. И така интересът беше наистина осезаем. Самочувствието ми драстично се увеличи. Осъзнах, че започвам да харесвам себе си повече. Външното ми излъчване директно рефлектира върху емоционалното ми състояние, което беше наистина нещо, което беше важно за мен.